И 26-та, това видео ще го гледаме след 20 години. Той ще са като барон в тази кола. Къща за 18 000 евро. Къде е това? Са тук 5-6 човека. Монашенски. Това. Да не ме изгубиш само. Ама не става, без коса съм, ти трябваше да се качи. Лазар е бакшиш по Там може да разбереш, да. Чакай, аз не го видях, той е страшен. Непрекъснато до 10 години, аз и 1 милион до търса банката ще ми даде. После как ще го връща? Ергенско партии. Каквото мога да вземем, каквото мога да преживееме, от утре пак сме с кутиите на работа.